Беше приказна лятна утрин, когато старият Парашкев Парашкевов се събуди в леглото си, в което беше прекарал по-голямата част от живота си. Той стана, потърка очи и отиде в банята, за да се измие набръчканото лице вече от старост, и се погледна в огледалото и каза: това аз ли съм или не съм аз? Изми си зъбите, потърка си още един път очите за по-сигурно, за да не заспи отново, излезе от банята, направи няколко бързи обиколки на всекидневната, която беше до банята, и се запита защо ли още живее и защо ли още е на този свят. Дръпна пердето на прозореца и се оказа, че всъщност не е чак толкова слънчево, колкото времето предвещава, тъй като видя много големи и черни облаци да се надвисват над небето. Това не беше много добре за него, защото той обичаше хубавото и прекрасно време през лятото. Но това лято явно не беше чак толкова благоприятно за него, тъй като се очертаваха много лоши и безименни дни. Така че той продължи да се обикаля из стаята, из всекидневната всъщност, после премина към хола и отново отиде към банята, за да си потърси лекарствата за шизофрения. Взе ги, излезе от банята и започна да си прави тъй всекидневната молитва, която си правеше всеки ден, преди да започне да се храни. Той беше вярващ и не мислеше, че хората, които му казват, че няма Бог, че няма дявол, че няма Господ, че няма Всевишен, че няма никакви извънземни сили, които да управляват нашата планета, са някакви неверници. Той вярваше, че има нещо над нас и то владее нашия свят. Когато излезе навън на двора, в неговия прекрасен двор, той видя слънцето за съвсем за малко, за толкова. Той просто погледна към небето и си помисли, че всичко е в негови ръце и той владее всичко. Всяка сутрин той ставаше с тази умисъл. Той отиде в обора и видя неговия набръчкан и немощен кон, който беше с 25 години по-млад от него, да се търкали из сеното и все едно с жалните си очички да моли за милост Парашкев да му даде малко повече храна, отколкото му е дал преди 4-5 дни, защото конят му беше 34 кг и не можеше да се държи на четирите си крака, без патерици и без някакви други помощи, обгрижвани от човек. За да можеше Парашкев да му направи удоволствието, той викаше своето куче, което беше по природа и по порода немска овчарка, не обучена, не ловджийска, не полицейска. Той я викаше при коня, за да помага на самия кон да го подковава и да се чувства по-добре. Но той винаги се оплакваше, самия Парашкев, че няма с какво да ги храни, и винаги им показваше вратата, т.е. портата, да излязат извън неговото пространство и да го оставят веднъж за винаги на мира. Те обаче го гледаха с някакъв много милостив и жален поглед, и на Парашкев му ставаше много жално за тях, и той винаги ден след ден, ден за ден ги оставяше да живеят с него. И така той винаги ставаше, взимаше си хапчета за шизофрения, отново обикаляше из къщата си, отиваше в двора, хранише конят и кучето, разхождаше ги и винаги се гледаха жално един друг. Един ден той стана съвсем необичайно, зарадва се, усмихна се съвсем необичайно отново, отиде отново до конюшната при коня, който беше надебелял с 5 кг нагоре. Това беше някакъв феномен за него. Дойде кучето, но не му помогна да се изправи на коня. Конят сам се изправи и тримата започнаха да обядват заедно, както никога преди. За първи път това се случваше в съзнателния живот на човекът и на животните. Но стана едно недоразумение, което никой не искаше да става. Той просто ги изпъди от собствената си къща, а ги беше отгледал от ето такива малки отрочета, от малко парче месо. Кой човек би направил такова нещо?
да изгледа животно от малко парче месо и после да го изгони на 45, 50, 60, 70, 80 години и да го кара да се лута из големия и невъобразим свят, който може всичко да поднесе на всеки един индивид. Те изчезнаха някъде в небитието, в далечната гора и повече никога не се върнаха, а Парашкев се върна в неговата малка къщичка заедно с неговото вече изоставено от Бога тяло. Легна на леглото и на следващата сутрин не стана.